Наставникът на Верея е Петър Костадинов заложи на стартов състав, в който преобладаваха юноши на клуба. И преди почивката двобоят беше изцяло разностоен, като и двата тима не успяха да реализират положенията си. През втората част игра се появиха повечето футболисти от основния състав на Верея, които тотално надиграха сръбските си опоненти и вкараха три безответни попадения. Герой за домакините се превърна Бирсен Карагирен, който реализира и трите гола в 54-та, 80-та и 82-та минута. В края на матча Якуп и Дризов също беше близо до гола, но след удара му топката срещна градата. За грубо нарушение в 89-та минута бранителят на балкански Уруш Алексич получи директен червен картон. Днешният приятелски матч беше своеобразен реванш между двата тима, които се срещнаха в края на октомври на Сръбска земя и тогава балкански спечели с 2 на 1.